не дей да ядеш тези храни, ако искаш да отслабнеш по-бързо. Като започвам с първата, овесени ядки. Защо? Понеже те са доста калорични, лесни са за консумиране също. Много хора си приготвят овесените ядки по много вкусен начин. Например, слагат протеин на прах, слагат плодове, също може и подсладител или дори шоколад, като до някъде се обезмисля идеята. Понеже доста хора искат да отслабват и смятат, че това е по правилния начин. Като аз съм против точно това хранене, понеже, както казах, доста е калорично и най-вече по начина, по който се приготвя от повечето хора. И просто прекалено е лесно за преяждане. Като втората храна е ориза. Причината е, че пак доста по-калоричен е от сравнение с зеленчуци и плодове и следователно се яде доста лесно. И тук все пак става въпрос за доста по-бързо отслабване и ефективно поддържане на определени килограми, което не се постига лесно и трябва да имаме доста стегна диета. Като последната храна е сушените плодове, понеже те пак са доста калорични, малки са на обем, лесно се преяждат, понеже са доста вкусни. Наистина много хора имат слабост към сладкото и те са много добър заместител на сладкото. И аз наистина, при мен се случва, че консумирам свръх много калории, когато консумирам точно тези три храни, най-вече сушените плодове и по-лошо става, ако ги комбинирам и с овесени ядки.